Добро утро. Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Опасно горещото време продължава. Жълт код е в сила и днес в почти цялата страна. Температурите ще се повишат с около градус прямо вчера. В повечето райони ще са между 34 и 39, в София около 34. Ще бъде слънчево и почти тихо. Само по Черноморието ще духа умерен вятър с посока от юго-исток. Слънчево ще бъде и на морския бряг. Максималните температури там ще са между 28 и 30 градуса. Температурата на морската вода е около 25-26, а вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. Много добри условия, както за туризъм, така и за разходка в планините. Ще бъде слънчево по високите и открити части с умерен северен вятър. Максималните температури по най-високите върхове ще са от 12 до 16 градуса, на Снежанка 24. В сряда ще бъде още по-горещо, но в вечерните часове и през нощта срещу четвъртък на места в Западна България ще превали, ще прегърми по-интензивно в северозападните райони. В четвъртък максималните температури слабо ще се понижат, а валежи гърмотевици ще има на повече места в страната, с изключение на Източна България. В петък и събота ще е слънчево и все по-горещо. Това е прогнозата за времето. Останете, с денят започва.